Здравейте! С 12 часа закъснение за тези, които не разбраха какво се слуша тази сутрин. Продължавам излъчването на рубриката Хранене за красота, въпрос на здраве. И веднага да уточня, че ако видя, че интересът тази вечер е по-голям от този, който по принцип получавах сутрин до този момент, е много възможно да започна да правя тези сесии в понеделник вечер, по това време, вместо в понеделник сутринта, както се опитах да го правя до тази сутрин. И така пристъпвам направо към въпросите за тези, които до сега не са успявали да разберат за това какво става на въпрос. Отговарям на въпроси, куп с въпроси, които имам от любезните мои гости на последните семинари, които проведах в страната това лято. И веднага пристъпвам към тях. Деница П. пита как да постигна баланс и как да имам превенция за конкретни здравословни проблеми и след това тя ги изрежда. По лични причини няма да посоча здравословните проблеми. Ще започна с постигането на баланса. Балансът е нещо наистина много деликатно. В моята практика аз предлагам на хората, с които работя, един модел на работа, който се нарича кръг на живота, в който различни аспекти на живота се разглеждат по-отделно. Кръгът съдържа 12 сектора и всеки оценява сам, лично, абсолютно лично себе си, без никаква външна намеса за това как се чувства в различните категории. Когато човек разбере къде има най-много да се желае, тогава или в това положение, в този сектор или категория, аз започвам да помагам и да предлагам моите възможности за работа и за подобряване на самооценката в тези сектори. Постигането на баланса се получава именно благодарение на това работа в посоките, в които човек има желание да работи, след като сам ги е идентифицирал или определил. В тази връзка винаги има и чуждо или външно мнение, но аз много държа на всеки човек, който дойде и почука на моята врата, да разбере, че личната самооценка и личният критерий, мнение за себе си е определящо и страшно важно и се опитаме да се елиминират външните или обективните мнения или съмнения. Втората част на въпроса на Деница е как да има превенция, как да работи в посока превенция. Това е наистина много интересен въпрос, но истината е, че всъщност е редно да обясня, че Деница, аз имам холистичен подход към здравето и заради това не мога да идентифицирам или да диференцирам една определена болест или състояние от други. Моето разбиране, а това е именно и холистичният подход, цялостният подход към човека е, че ние сме едно цяло, което изисква грижи като цяло. Тоест ние не разделяме грижите, да речем, за главата от грижите за тялото, примерно за корема или различни грижи за краката. Истината е, че това, което най-добре може да се направи, е да подходим групово, цялостно към това тяло с едни мерки, които дават цялостно подобряване на кондицията и съответно в резултат на това отшумяват или постепенно изчезват и симптомите, за които говориш тук. Истината е, че повечето болести, които се разглеждат от ортодоксалната медицина като болести, всъщност са симптоми на едно или друго разстройство в храненето. Нещата се свеждат като цяло до намиране на правилния модел на хранене, който да е подходящ за съответния човек. Няма един, който да е приложим за група хора. Аз винаги обичам да подчертавам, че биоиндивидуалността е това, което винаги търся, когато става на въпрос за лекуване чрез промяна на храненето. Надявам се, че този отговор на въпросите ти, Деница, те удовлетворява и ще продължим нататък със следващия въпрос.
Неви пита как да изместя вредните навици. Тя също има и втори въпрос. Как и кое да ям, как да открия кои са първичните храни, които ми липсват. Така, отново един много комплексен въпрос. Благодаря ви за хубавия въпрос. Изместването на вредните навици, както и изместването на вредните храни, се постига с един много специфичен за интегративното хранене, който предлагам в Хранене за красота модел, а то е именно изместване. Всъщност ние не се опитваме да спрем или да потиснем някой вреден навик или хранене с някаква вредна храна. Това, което се опитвам да намеря, е храната или групата от храни, която липсва на съответния човек. Същото се получава и с навиците. Когато липсва един здравословен навик, обикновено ние го компенсираме с някакви, които определяме за нездравословни. За съжаление, много хора бъркат или не разбират разликата между навиците и пристрастяването или зависимостта. Пушачите смятат, че пушенето е навик, а всъщност това си е чиста форма зависимост. Това се отнася и за приемането на много други храни или нехранителни елементи в нашия живот. И заради това си мисля, че първото нещо, което трябва да се направи в един хипотетичен случай като този, е да се потърсят по-подходящи и желани, много е важно да подчертая, желани навици. Същото се отнася и за храните. Единственият начин, който една храна или една практика като навик може да има успех, е когато тя е желана и е добре приета от субекта на дадения случай, на дадения опит. Заради това с две думи Неви ще изместим вредните навици, като намерим други добри подходящи за теб. В следващата част на въпроса, кое и как да ям, това е също много интересен въпрос. Моето разбиране за храненето обикновено почива на един основен принцип, казан в една стара българска поговорка: закуси като цар, обядвай като принц и вечерята подари на врага си. Това, което седи за тази поговорка, всъщност е едно много старо разбиране, което в нашия фолклор отдавна е доказало същността си и приложението си. То е, че именно храната през деня, приета през деня, е това, което ни дава енергия, за да работим, за да се движим, за да мислим, за да бъдем функционални и ефективни. Това, което се случва в ежедневието, в забързаното ежедневие на много хора, е именно обратното. Заради недостига на сън, поради късното лягане предната вечер, обикновено пропускаме с много лека ръка така важната според мен закуска. След това набързо хапваме нещо през деня от това, което трябва да се счита за обяд. И за съжаление вечерята, която наистина трябва да бъде лека и да не натоварва тялото и организма като цяло през нощта, е една обилна, тежка, трудно смилаема храна, която всъщност влошава качеството на съня. И от тук влизаме в един омагьосан кръговрат. Слаб сън, трудно ставане, търсене на компенсиращи храни и напитки през деня, които да ни вдигнат и ни дадат тази илюзорна енергия. Визирам именно кафето, понякога захарните напитки, газираните напитки. В късните часове на деня и през нощта за поддържане на това илюзорно усещане за спокойствие се търси алкохола и всичко през деня може да бъде гарнирано обилно и с цигари. Всичко това е напълно обяснимо при липса на баланс в храненето. Когато търсим баланс, можем да акцентираме върху закуската, да търсим едни рационални варианти за обяда и вечерята да бъде нещо, което единствено да приключи работния ден без да го натоварва. В тази посока следва да спомена и, че в почивните дни, уикенди или празници имаме един още много лош обичай, а то е да наблягаме на храните, вместо в почивните дни да се разхождаме в парка, да спортуваме, защото
просто през работните дни имаме оправдание, че не ни е оставало време. Истината е, че точно когато сме по-малко активни, сме предразположени и към по-малко използване на енергия. Точно тогава не е времето да се акцентира върху тежките блюда и големите хранения. Баланса в първичните храни, за който пита Неви в последната част на въпроса си, аз като цяло обясних като концепция в въпроса от предната анкета и не смятам да влизам в подробности отново. Надежда П има няколко въпроса. Кои храни не бива да смесваме? Какво съдържат junk food? Каква храна е добре да се яде преди тренировка, / състезание по танци? Така, Надя, разбирам, че танцува, без да започвам отзад напред, ще върви по хронология на въпросите. Храните, които не бива да смесваме, като цяло са синтезирани в една много проста диаграма, която казва кои с кои храни са несъвместими. Истината е, че това е една от многото теории в храненето, които подлежат на някаква форма на доказване, но няма повсеместна приложимост. За да не бъда голословен, този път ще спазя обещанието си и ще публикувам тази диаграма, така както, ако не ме лъжи паметта, обещах и по-предния път. Това, което е особено за тази диаграма, е, че тя не взема под предвид етнически и други особености, които различните хора могат да имат. Какво визирам? Биоиндивидуалността е една особеност в практиката, която използвам и тя се изразява в това, че подхождам към храненето на всеки човек индивидуално от такава степен, че се интересувам от различни малки детайли, като някои от тях са кръвната група, тип на метаболизъм, аюрведически тип тяло и куп други, включително къде е живял човек, каква история в семейството има, като происход и така нататък. Това, което в този подход при биоиндивидуалността в известна степен оборва една диаграма, за която вече го споменах, е българската баница. В съставките има храни, които според въпросната диаграма са несъвместими една с друга и с течение на столетия тази храна се е оказала много добра и много ефективна в менюто на българите. Истината е, че това, което се получава само в най-новото съвремие за подмяна на основните, на принципните продукти, на маслото с маргарин, на сиренето с извара и съмнителен произход на корите за самата баница, я вадят много от това, което с течение на столетия, да не кажа хилядолетия, нашия биом е свикнал да се справя. За съжаление, много хора свързват баницата с нещо лошо и не много здравословно. Имена няма да цитирам. Истината е, че в най-чистия си вид, без да се прекалява, баницата си е съвсем културна храна и отново без да се прекалява. Това, което с което ще приключа въпроса на Надя за смесването на храните, е, че освен базовия принципен модел има и личностни или индивидуални характеристики, особености, които трябва да се вземат предвид. Следващия въпрос за джънк. Аз преди месец обявих, че няма да наричам junk food повече food, защото food от храна на английски, всяка лоша съставка в един продукт, който се нарича храна, я прави вече негодна за хранене или вредна за хранене и заради това определям junk или вредни като нехранителни продукти, а имитиращи продукти. И така, какви са съставките? Съставките са вещества и химикали, които имат една единствена цел да имитират
несъществуващи или неспецифични за съответния продукт хранителни, вкусови или ароматни свойства. Освен това, те също подчертават други естествено добавени елементи. Една от тези съставки е глутена, който се добавя изкуствено точно по тази причина в ред чипсове, сосове, пастети, кремове и така нататък. Едничката причина, заради която глутена е там, е, че има способност да подчертава определени вкусови характеристики, които като цяло се търсят. За съжаление, много хора правят грешката да заключават, това съм го правил и аз години наред, че нещо друго е причината съответната храна да бъде недобре приета от организма. Преди време направих експеримент с киселото мляко, в който се опитвах да покажа колко е лесно да намерим глутен или нещесте в нашия случай с едно лесно добавяне на йод в различни видове кисело млеко. В моят експеримент аз не намерих нещесте и съответно считам, че киселото мляко е годно за ядене от тези модели, които аз бях използвал. И така обратно на junk food. Какво най-просто бих посъветвал Надя за junk food? Избирай храни, съставките на които можеш да произнасяш, Надя. И освен това, представи си как би се чувствала баба ти в този магазин, в който влиза. Всичко, което е шумолящо, опаковано и лъскаво, като цяло тя не би го възприела за храна. Съответно, шансовете са и ти да имаш много големи трудности да го обработваш или смилаш. Освен това, не дей забравяй да четеш винаги и етикета с съставките на съответните храни или имитиращи продукти, които купуваш. Ако не можеш да произнесеш някои от съставките, много голяма вероятност е те изобщо да не са пригодни за теб като храна. И заради това бих ти препоръчал да ги избегнеш. Храна, която е добре да се яде преди тренировка или танци. Отново нещо строго индивидуално и страшно специфично. Бих обобщил с няколко думи. От телевизията, от спортните канали съм виждал, че някои тенисисти имат навик в таймбрек да хапват по едно бананче. Това се дължи на факта, че бананите имат такъв състав, че лесно и бързо се усвояват. Другата истина, която не се разбира, е, че всъщност тези хора с течение на времето са свикнали да хапват бананчетата и да ги обработват малко по-бързо. Естествено, това става на празен стомах и без да се смесва с вода. Друга такава храна, за която се сещам, че лесно се обработва, е малините. За съжаление, те не са всесезонни и малините, които през пролета са много вкусни и приятни, вече почти отсъстват на пазара и не бих препоръчвал да използваш малините за това. Като цяло, друга храна, за която се сещам, е прясно изседения сок от свекло. И отново казвам, че примерите, които давам, са като цяло дадени неща, които знам от обща култура. Истината е, че спецификата за всеки е съвсем различна и тук отново говорим за биоиндивидуалност. Трудно е да се каже на един или на друг човек каква ще му бъде най-подходящата храна. В случаите, когато става на въпрос за нещо бързо и лесно, е добър вариант да се помисли за, примерно, смути с база някакво ядко или животинско млеко, с добавен банан, бих сложил какао, чия, да не пропускаме мака и евентуално някакъв сух плод за вкус. Нали, като цяло това бяха въпросите, които си задава. Продължавам нататък. Ралица Ж много трудно смята, че е трудно да се формулират въпросите. Тя търси балансиране между полезното и това, което е в шумолящата трубичка. Ралица най-вероятно визира това, за което говорих на семинара, на която тя е била гост,
именно за джънк, които вече ги споменах във въпроса на Надя. Балансът е наистина нещо много важно за мене. Постигането му, не казвам, че е непосилно за възможностите на един човек. На мен ми отне просто страшно много време. Това, което предлагам в работата с хората, които дойдат и почукат на моята врата, е една помощ, една подкрепа и базиране на знания, които вече съм получил, плюс личен опит. Защото наистина ми отне много години, докато си мислех, че съм лактозно нетолерантен, т.е. не мога да ям мляко и това води до мигрена. Всъщност бях спрял освен млечните и почти всички животински храни. Лятото на миналата година даже и бях суровоядец. Според мен търсенето на баланс е винаги претегляне на това, което искаш да дадеш на тялото си и това, което очакваш от него. Не може ралица да искаш едно тяло, което да е гъвкаво, да отреагира на всичко, което поискаш от него и в същото време да го захранваш с лоши храни или с джънк. Аз бих дал примера последния начин. Ако сложиш слаб или лош бензин или дори неподходящо гориво в една бензинова кола, не можеш да натискаш педала и да форсираш или да очакваш изобщо някаква бърза скорост от нея. Истината е, че хората мислят по този начин, когато става на въпрос за материални ценности, изобщо за неодушевени предмети в нашия живот. А когато става въпрос за нашето собствено тяло, с много лека ръка взимаме едно не много благоразумно решение. Баланса ралица предлагам да е точно в тази посока, а именно прецени какви рискове поемаш, като отваряш шумолящата турбичка и дали не е рекламно послание или изкуствен аромат или вкус, който са добавени в съдържанието на продукта в шумолящата турбичка, а в същото време пренебрегваш една красива ябълка или един прекрасен грейпфрут, който са сигурно на същата цена, да не би и по-евтини от нещата, които са в шумолящата турбичка. Така, последният въпрос, на който ще отговоря, е от някой, който се е подписал Храм. Повече за разновидностите полезни храни. Повече разновидности на полезните храни. Така, полезните храни всъщност са всичко, което расте естествено в природата. За мен полезни храни като смисъл, като изказ няма. То е малко глуповичко да се каже. Всички храни са полезни. Другото, което също твърдя е, че баланса в храненето е определящ и заради това не можем да кажем, че едни храни са полезни, а други храни са вредни. Природата е толкова умна, че е сложила всички лекарства в храните, които ядем. Тези, които естествено растат в природата, отново държа да отбележа. И заради това полезното или правилното хранене се базира, по моите разбиране, изцяло и единствено на храни и ястия, които са изготвени от храни, растящи естествено в природата. Винаги, когато се обърнем към някакви продукти, имитиращи храни, полуфабрикати, преработени храни или имитации от някакъв вид, ние много излизаме от категорията храни изобщо и съответно не можем да говорим за здравословни или не за здравословни храни. Бях приключил този диспут, както споменах преди малко, когато отговарях на Надя за джънк, е, че джънк или вредни не могат да бъдат наричани храни или фуд, съответно на английски. И с това искам да приключа един път за винаги темата, че здравословното е винаги хранене, когато става на въпрос с правилно приготвени храни,
за предпочитане при домашни условия. И всяко отклонение от това излиза от рамките на общо приетото. Едно нещо, което също е много важно да обясня и с това ще приключа за тази вечер, е, че здравословното хранене само по себе си не изключва, да не казвам залитане, но включване на някакви вредни храни в някаква много малка степен. Това е единствено и само за да се получи този баланс или в търсенето на такова равновесие, което на тялото да му достави удоволствието. Ако щеш храм, който или която и да си, яш един път в седмицата сладолед или чипс, или пица, или каквото считаш за неправилно или за вредно. Но нека това да бъде един ден в седмицата или един ден на 2 седмици, а не през цялото време. Истината е, че когато стане обратното, всъщност тялото ни започва да дава сигнали, които ние разпознаваме като болести и залитаме към лекарствата. Надявам се да съм бил така добре обоснован в отговорите си. Благодаря за вниманието и за всички, на които виждам коментарите тук в списъка. Обещавам, че ще ги включа в следващото излъчване или излъчване, така като гледам са доста. За сега ще ви пожелая приятна вечер. Така както изглежда, ще правя излъчванията в понеделник вечер вместо сутринта. Днеска говорих отново с Теменушка и рефреш с Ники за другата седмица ще бъде отново в салон Нуши в Евксиноград, където тя любезно ме покани. Тази сутрин в Хатори успях да проведа няколко разговора. Тъй като денят беше мрачен и влажен, това обяснява, че и много малко хора бяха при мене тази сутрин, но при следващата възможност ще посетя отново Хатори, където Ели неведнъж ми е казала и доказвала, че съм добре дошъл. Следващия понеделник отново съм, както казах, при Нуши в салон Нуши Евксиноград. А с вас тук ще се видим отново следващия понеделник. Ще обявя допълнително часа на срещата за въпроси с Ники. Въпрос на здраве. До следващия път. Чао, лека вечер!